Се пълна курва. Така, apply стикер, не ме интересува. Аплайнахме стикера вече. На галилото ще сложа. Ей, този стикер. Не, всъщност на USB-то, тъй като въобще не искам скинове за USB-то, ще сложа скина стикера на USB-то. Аз решавам какво да правя, затова Атанас не му ми казва. Ще го сложа на USB-то, тъй като USB-то въобще не ми трябва. Next position. Искам да... Ей тука, точно и тука ми трябваше. Много ме кефи. Тия места много ме кефят. Готово, USB, бла бла бла, не ме интересува. И да, като цяло може да видите Inspect Weapon. Това много яко се получи. Да. И Атанас е педерас, защото бъгна целият клип, ми се обажда. Атанас е курва си, не ме интересува колко мислиш, ама да си ебеш майката. Това ще бъде края на този епизод. Да си ви хареса и чао чао с мен.